Здравейте! Аз съм адвокат Елена Димитрова, председател на Българската болнична асоциация, а вие сте с дебата «Болничната помощ след COVID-19. Шанс за трансформация». Част от проекта «Най-добрите болници», организиран от Българска болнична асоциация, Инвестор Медиа Груп, с подкрепата на Булмар, Филип Морис България и Медицинска техника инженеринг. Днес сме се събрали в този формат, за да обсъдим какви са пътищата, които предстоят да се развият в болнична помощ и какво е необходимо за трансформация в сектора. Тези и други въпроси ще коментираме с, както ги нарече преди малко един колега, мозъците в болнично здравеопазване. Имаме представители на всички болнични структури, представители на всички институции, които са важни за вземането на важни решения в здравеопазване, и се надявам, че това ще ни доведе в третата част от нашия дебат до решения, които ще бъдат ключови за здравеопазването в следващите години. Ще започнем с представянето на анкета, която беше проведена между болничните мениджъри от цялата страна, и по-специално изготвена методика, в която въпросите бяха насочени специално към това да видим какво е най-спешно и важно да се случи в здравеопазването. През 2022 година по чапката на проекта «Най-добрите болници» се провежда проучване сред мениджъри на лечебни заведения, цел да се установят нагласите им за необходимите стъпки за развитие на силна и устойчива болнична помощ в България. Проучването е проведено в периода 3 май – 23 май 2022 година сред 73 мениджъри на лечебни заведения. То съдържа количествени и качествени въпроси. От болниците, участвали в проучването, 78% са многопрофилни, а 22% са специализирани. От гледна точка на собствеността, 32% от отговорилите са дошли от болници общинска собственост, следвани от частните с 31%. 24% за смесена държавна и общинска собственост, 12% са изцяло държавна собственост. Като най-голям проблем в болничното здравеопазване, мениджърите на лечебни заведения посочват наличието на лимити за дейността – близо 32%. Недостигът на кадри е най-голям проблем според близо 31% от анкетираните. Липсата на достатъчно финансиране от страна на държавата е определена като най-големия проблем за сектора от страна на близо 24% от болниците. Качеството на здравните услуги и изискванията за нивата на компетентност са посочени като най-голям проблем, съответно от 3,5% и 1,69% от анкетираните. Според 78% от мениджърите на болнични заведения трябва да има приоритетно преразглеждане на цените на медицинските услуги. Отпадането на лимитите на болниците се посочва като приоритет от близо 66% от участвалите в проучването. Други близо 44% смятат, че трябва да се промени националната здравна карта и заложените в нея изисквания. Близо 62% от болничните мениджъри смятат, че индикаторите за качество на болничното здравеопазване са преживяемо след лечение, брой рехоспитализации и оценка на удовлетвореността на пациенти. За решаване на проблема с кадрите в българското здравеопазване е необходима цялостна политика за остойностяване на труда на медицинските специалисти, допълнителни социални придобивки и подкрепа според 82% от мениджърите на лечебни заведения. Мащабна и спешна реформа в болничното здравеопазване е необходима според близо 84% от анкетираните мениджъри на лечебни заведения. На въпроса какво според вас е необходимо за постигане на устойчиво болнично здравеопазване прави впечатление почти равния брой отговори за насочени усилия към повече превенция на заболяванията, усъвършенстване на спешна помощ, повишаване на здравната култура на населението, електронно здравеопазване и дигитализация. Първата стъпка, която трябва да се предприеме още днес за силна и устойчива болнична помощ, според 60% от болниците, е решаването на проблема с кадрите. Необходимостта от поставяне на пациента в центъра на системата е първото нещо, което трябва да се предприеме според 22% от лечебните заведения. За представените графики благодарим за съдействието на Инфографити. А сега давам думата на Аркадий Шарков, който ще бъде модератор на първият панел, да обяви гостите в първият панел. Благодаря ти, Аркадий. Благодаря, адвокат Димитрова. Здравейте на всички. Благодаря, че сте тук. Благодаря и за поканата да модерирам първата част на днешното събитие. Така, темата на първия панел ще бъде предизвикателство в болничната помощ след COVID-19 и съответно да видим кои са предизвикателства, кои са основните проблеми, които стоят
преди и пост, така да се каже, COVID периода. Затова се радвам да представя и днешните участници в първия панел. Господин Андрей Марков, който е заместник-председател на Българската болнична асоциация, управител на GBDM City Clinic сърдечно-съдов център. Моля да заповяда господин Марков, заповядайте господин Марков. След което доктор Кети Манаоба, член на управителния съвет на Сдружението на общинските болници в България и управител на МБАЛ, доктор Христо Самбулски, Казанлък, заповядайте доктор Манаоба. Доктор Васил Петров, председател на управителния съвет на Националното сдружение на областните многопрофилни болници за активно лечение и директор на МБАЛ Сливен, моля да заповяда. Заповядайте. Доктор Иван Маджаров, председател на управителния съвет на Българския лекарски съюз, заповядайте. И не на последно място, моя колега и драг приятел, чийто микрофон в момента бива поставен. И изчакваме господин Стоян Панчев, който е икономист и съосновател на експертния клуб за икономика и политика. Тъй като Стоян бе представен последен, предпочитам да му дам, така се каже, думата, и то не защото бе представен последен, защото може да очертаем макрорамката на както финансовата част и измерение на здравеопазването, така съответно да постави начало, в което после всеки един от вас с вашата експертиза да се впише и да обсъди. Става въпрос за инфлацията, която е основна тема на дискусии в парламента, извън парламента, на такива семинари, да кажем от есента на 21-а година. В професионални кръгове, между другото, е тема и от преди това. Говоря се за какви мерки ще бъдат прилагани, антиинфлационни, които може би са по-скоро проинфлационни. Говори се за това какъв ще е ефекта върху стопанството, инвестициите и прочее. С колегата ми Шарков решихме, че при тази ситуация, когато се говори много за инфлация, за цени, е добре ние да погледнем какво става с цените в здравеопазването. Той публикува една интересна статия в 24 часа, където прегледа цените от един конкретен кейс стъди на услугите в конкретна болница и разликата между разходите на тази болница и това, което се покрива от клиничните пътеки. Аз реших един друг подход да приема, да погледна данните на НСИ и да опитам оттам да изчисля какво се случва с цените на здравеопазването. Тъй като тук имаме по-кратки така слотове да говорим, ще ви дам така да кажем илюстративните числа, които успях да сметна. Ако вземем ценовото равнище от 2014 година и ще обясня защо съм решил 2014 година, има много хубава причина, която смятам, че някои от вас специално ще я харесат, до април 22 година, които са последните данни за инфлацията в България. Между другото, днес излязоха данните на Евростат за май месец, но моите сметки са до април. Увеличението на цените в този диапазон от време от 2014 до на практика до сега е в България 26,2%. Като хората, които следят инфлацията, знаят, че около половината от това увеличение се случи в последните 12 месеца. Тоест, големият инфлационен натиск от последните 12 месеца са отговорни за половината от тези цени. Когато обаче погледнем конкретно цените в здравеопазването, това, което нас всички тук ни интересува на този форум, там увеличението на цените е само 4,3%. Тоест, останалите цени в икономиката растат с над 26%, цените в здравеопазването се движат с около 4%. Тоест има една дупка от между 5, даже 6 пъти по-голяма дупка между цените в останалите сектори на икономиката и здравеопазването. Това е, смятам, че една от основните причини да се говори за проблемите с финансирането в образованието. Цените в здравеопазването, както и между другото в образованието, както и в, да кажем, цените в детските градини, ако можем така да ги отделим, зависят в голяма степен от политически и от административни процедури около клиничните пътеки най-вече и около НЗОК. Тоест, когато в един много дълъг период от време, да кажем от, някой бих казал от 2000-та година, някой бих казал дори по-назад, света беше в един дълъг период на дефлация. Тоест време, в което цените бяха натискани надолу и ръста на цените, инфлацията беше относително нисък. Тогава нямаше значение дали и кога точно и колко бързо държавата успява да индексира тези цени.
когато сме в време на завишена инфлация, когато пазарите могат веднага да реагират на тези цени, но сектори като здравеопазване не могат, разговорът се променя. Нещата стават много по-различни. Така че това е ключов въпрос. Благодаря, Стояне. Съвсем правилно, говоряки за цени, говоряки за управление, нека видим, така се каже, гледната точка на, например, започваме с частните болници. Господин Марков, вписвайки се в този, така се каже, спираловиден инфлационен поток, в който се намираме, как от вашия ъгъл може да бъде парирано, има нарастването на цените и по каква форма съответно може да се изведе най-добре както за работещите в здравната сфера, така и за пациентите решение? Аз благодаря за това, че може би променихте дневния ред, ама това много ми помага. Всъщност, вие подадохте една информация, която ние смятахме по някакъв начин да представим, но не е наша работа. Както се казва, ние не сме анализатори, които трябва да представят цифрите в държавата. Ние можем да представим какво се случва след използването на средствата, които стоят за тези цифри. Какво се случва като резултат от всичко това, което ние виждаме зад цифрите, току-що споменати. Всъщност, през 2020 година ние консумираме, и темата на днешната среща е свързана с тези цифри, какво се случва след COVID-кризата, след един период не малък, през който имахме положително движение в нашата дейност, положително движение по отношение на преживяемостта на гражданите на Република България. Изведнъж се оказахме, че не сме натрупали достатъчно, може би, или сме пропуснали някои моменти в организацията на здравеопазването, които са довели именно до изоставане на средствата, които се отделят за здравеопазване. И когато голямата криза натисна, започна едно хаотично движение в решенията как да бъде решен проблема с увеличената смъртност от COVID-инфекцията, как изведнъж да регистрираме и да отразим и да създадем препоръки към управляващите да се справяме с общата смъртност, която наистина нарасна неимоверно и на практика да можем да представим една картина, една снимка, без да се опитваме да даваме рецепти за решение на тези проблеми, тъй като рецептите са чисто политически. Нали, факт е, няма нужда да повтарям думите на колегата, че малкото средства означават по-малко възможности в системата, означават по-малко кадри, система на това да стане, тя стана система текучество на кадрите в чужбина и отказване от тази професия, поради това, че тя наистина професията на работещите в здравеопазването е един вид непривлекателен труд. Няма какво да говорим. Ние го виждаме и се сблъскваме всеки ден с този въпрос. Така че, ако погледнем тази диаграма, ще видим къде се намира България. За жалост, не е новина, вероятно, за повечето от присъстващите, че ние продължаваме да държим последното място или сме първи по ниска продължителност на живота. Тенденцията, която се очертава обаче след 19-та година е вместо да наваксаме, да продължаваме да изоставаме. Ако да речем между 2000-та година, когато се въведоха клиничните пътеки и 2019-та година, продължителността на живота в България започна да се увеличава. Разбира се, не с желан темп, но с един за нашите мащаби и за нашето място задоволителен темп. Благодарение на това, че беше създадена Национална здравноосигурителна каса, нека да не хулим само и да се оплакваме от каста. Благодарение на Национална каса и на клинични пътеки, когато започна финансирането за дейност, когато парите започнаха да следват пациента, смъртността в България беше променена, продължителността на живота, както казах, беше увеличена. Но в един момент това спря. Това не ни харесва. Тоест, за да се преодолее такъв гигантски проблем в нашата система, ние имаме нужда от национална здравна стратегия, за която говорим от много-много години. Все още няма и изгледи, като че ли симптоми, да се постигне консенсус по тази тема между политиците, защото в крайна сметка ние сме зависими пряко от политическите решения. И ако можем да подсказваме от нашата позиция, то подсказката е точно тази. Нуждаем се спешно от животоспасяващо решение, свързано с национална здравна стратегия, с цел оцеляване на нацията. Защото знаем детската смъртност, каква е, знаем каква е общата смъртност, виждаме за какво става дума. И да премина към цифрите, които, или по някакъв начин да свържа с цифрите, които коментира колегата, ето къде се намираме ние в европейското семейство и не само по отношение на средствата, които отделяме за здраве. Тоест, нашия гигантски проблем е малкото пари, които делиме отнесени към брутния вътрешен продукт на страната. Не говорим за абсолютни измерения. Знаем, малка страна сме и не може да очакваме огромни цифри. Но парите, които отделяме като публични средства, те са около, да речем, $680 публичните пари, а общия размер около 1000 евро, общите пари около 1800 евро,
то тази ножица, която се отваря, ни подсказва, че нещо не се случва по един добър начин по отношение на нашето население. Тоест, солидарният модел на здравеопазване е разрушен или не действа в цялостност. Ние затова сме изненадани, защо се налага пациентите, които посещават лечебни заведения, да носят със себе си, знаем, тази практика, която е абсолютно недопустима в нормалния свят. Медицински изделия, контрастна материя, материали, дори храна. Нали? Естествено, че всичко е свързано с малкото средства, които можем да ползваме. Знаем, че за да се преодолеят някъде тези проблеми, в много лечебни заведения се въвеждат или се практикуват и няма начин да го отречем. И доплащания, които компенсират именно този дефицит. И нека да кажем, че дори с тези доплащания ние харчим около 8%, говоря за данни към 2021 година от брутния вътрешен продукт, с който достигаме криво-ляво общо европейското ниво, поради факта, че ние сме граждани на европейската общност. И се опитваме да бъдем такива, достойни такива граждани. Така че гигантският проблем, с който започнахме коментара, е ножицата, която не позволява на хората в тежко положение, на хронично болните, на хората, които са с ниски доходи, лишени от доходи, когато са в ситуация на тежко заболяване, да могат да покриват разходите си. И това е един проблем, който наистина търси своето решение. Тоест, говорим, промяна на финансовия модел на здравеопазване, колкото по-бързо, толкова добре, по-добре, в една от двете посоки. Или даване възможност на застрахователите да влязат, за да компенсират и да осигурят тази разлика от средства и да могат да контролират разходването на тези средства, или увеличаване на здравните вноски и увеличаване на публичните средства, така както в много страни този въпрос е решен. Благодаря ви за думите, господин Марков. Продължаваме обаче ние по темата тук. Говорим освен за финансов достъп, говорим и за разпределение на достъпа, съответно. Това също е ключово, за което да попитам доктор Манолова. Именно в този детайл, какво е вашето отношение, не само по отношение на финансирането, но и достъпа до медицинска помощ, разпределението в страната, отношението на общинските болници? Да, благодаря ви. Достъпа до медицинска помощ и специално до болнична е една много сериозна тема с нееднозначен отговор. В центъра на здравеопазната система, разбира се, е пациента, а пациента има конституционно право да получава своевременна, достъпна и качествена медицинска помощ. Това е нашата цел. За да получи обаче пациента такава помощ, трябва да са осигурени ресурсите, за да можем ние да му я предоставим. В България може би има достатъчно ресурси, особено по отношение на болничната помощ, тъй като страната разполага с над 340 болнични, многопрофилни болници, както и с над 54 000 болнични легла. Като материална база, мисля, че това е достатъчно, за да може да бъдат удовлетворени потребностите и да бъде гарантиран достъпа на нуждаещите се пациенти до болнична помощ. В същото време обаче, ефективността на болничната помощ не е задоволителна, защото, както каза господин Марков, всички проучвания говорят, че продължителността на живота в България е изключително незадоволителна, както и демографските фактори, раждаемостта, естествения прираст, застаряващо население, всички тези неща не говорят за добър достъп на пациента до здравните ни услуги. Факторите, които са от изключително значение за да осигурят достъпност на здравеопазването, са няколко. Искам да се спра не в детайли, разбира се, но може би най-важният фактор, това е финансовия фактор. Болниците разчитаме предимно на финансиране на дейностите си от Национална здравна каса, частично от Министерството на здравеопазването и не малък процент, както всички знаем по проучвания, това са доплащанията от страна на пациента. Друг изключително тежък и важен фактор за достъпа на пациентите до болнична помощ, това са човешките ресурси. Това са кадрите, лекарите и медицинските специалисти. Там има два много съществени въпроса, които не можем да подминем. Това е средната възраст на лекарите и медицинските специалисти, както и тяхното неравномерно разпределение в различните центрове на страната, в различните населени места. Има свръхконцентрация на медицински специалисти в някои големи градове, особено там, където има университетски болници, където има медицински университети, които изграждат кадри, студенти, специализанти и така нататък. Така че това е също един много тежък фактор, който влияе на достъпността на българския пациент до здравеопазване. Също така структурата на населението е от огромно значение.
демографските фактори са много важни. Застаряващото население, което обеднява, тук са важни социалния статус по отношение на финанси, на образование. Всичко това влияе на достъпа на хората до болнична помощ, разбира се. Тези неща много трудно могат да бъдат коригирани. Освен това, в България се оформят региони, които обезлюдяват, и това е трайна тенденция, и други региони, големи градове, в които има свръхконцентрация на жители. Казах също, наличието на медицински университети също е фактор, който влияе страшно много върху достъпа и върху изграждането на кадри, разбира се. По отношение на общинските болници, тъй като аз съм представител на Сдружението на общинските болници в България, мога да кажа, че над 60 са общинските болници в България. Техния брой с годините непрекъснато намалява. И не само намалява броем, намаляват и обемите и видовете дейности. Това се влияе най-вече от недофинансирането, защото общинските болници работят на първо и второ ниво на компетентност. Това са ниски цени на клинични пътеки, персоналът е застаряващ. Но без общинските болници достъпът ще бъде изключително влошен. Защо? Защото това в малките градове обикновено са по една болница. Защото филиалите за спешна медицинска помощ, които са разкрити без нас, е невъзможно да функционират без нашите клинични лаборатории, образна диагностика, консултанти и цялостната база, която болницата дава, за да може ФСМП-тата да осъществява своята дейност. Неотложната помощ в малките населени места е силно инсуфициентна и е невъзможно да бъде, да действа без да има болница зад гърба си. Не мога да не отбележа, че в COVID-ситуациите и в COVID-пиковите повечето общински болници ставаха COVID-структури и те изключително много съдействаха за достъпността на пациентите до болнична помощ в тази тежка ситуация. 3 секунди още. Финансирането на общинските болници, пак подчертавам, че се извършва през здравната каса с ниски цени на пътеките, които в годините не са актуализирани, както подобава. Невъзможно е сега да осигурим това заплащане, което е залегнало в новия анекс към НРД-то. И освен това, мисля, че изключително важно е тук да отбележа, че в страната не са изградени достатъчно лечебни заведения за продължително лечение, което е много тежка инсуфициенция на системата и на което ние трябва да обърнем внимание. За да се подобри достъпа, пледирам на новата здравна карта, трябва да се направи на базата на анализи, не да бъде моментна снимка, както се изгради миналата здравна карта, да се изследват потребностите, да се използва може би и доклада на Института по пазарна икономика, където има много важни и съществени данни и ако стъпим на тях, може да се подобри ситуацията с достъпа на пациенти до болнична помощ. Благодаря. Благодаря, доктор Манолова. От микро, т.е. от общините, отиваме на малко по-макро обстановката и заговаряме за областното така здравеопазване, където доктор Петров може същевременно да развие именно тезата за достъп до медицинска помощ, достатъчното финансиране и проекцията в бъдещето на областните болници. Благодаря, господин Шарков. Областните болници имат своето специално място в системата на здравеопазването в България. Те са създадени още със създаването. Всъщност те поеха този ангажимент да бъдат основните лечебни заведения във всяка област, които да поемат спешността и това, с което общинските болници не можеха да се справят. Постепенно в много от градовете, областните градове, се изградиха и частни болници, които не са с възможности, които имат частните болници в София, в Пловдив, големите частни болници, които продължават да ползват и за своето съществуване се нуждаят дори от съществуването на една силна областна болница. За съжаление, през годините областните болници някак си бяха оставени без никаква подкрепа, въпреки че, пак казвам, те са в по-големи градове, имаха всички видови отделения по закон. Имаме даже отделения, които сме длъжни да имаме, като отделенията по трансфузионна хематология, да кажем, съдебна медицина, които нямат нищо общо с дейността на областните болници. Но те трябва да съществуват, за да съществува, да има възможност всъщност всички болници на територията на тази област да работят и да функционират нормално. По тази причина ние многократно сме така сезирали Министерството на здравеопазването, говоря за Сдружението на областните болници за тези проблеми, къде сме срещали разбиране
къде, за съжаление, сме срещали отказ, но до сега много от тези въпроси само са повдигани без да бъдат решени. Голяма част от изложението на доктор Манолова, която обясняваше защо почват да общинските болници започват да работят все по-малко и да има все по-труден достъп на пациентите в тези малки градове, започнахме и ние да чувстваме в областните болници. Намаляване на застаряване на персонала, оттам естествено отпадане на част от лекарите и сестрите. В областните болници работят около 3100 лекари, които е около 10% от всички лекари в България и около 25% от сестрите в България. За съжаление, наистина през последните години направени от нас анализ показва, че застаряването напредва така сериозно и въпреки разкритите филиали на университети, произвеждащи здравни кадри, за съжаление, недостатъчно са постъпленията към нас като жива сила, а повече са ни загубите, за съжаление. От тая гледна точка намаляват възможностите на съответните болници и съответните отделения в тях да лекуват пациенти със съвременни методи. Нямайки възможност да влезат млади лекари с възможности за работа с високоспециализираната апаратура, нашите болници започват постепенно да не бъдат съвременни болници, които да бъдат предпочитани от пациентите и тръгва един поток към големите университетски болници, към големите градове, към големите частни болници. Затова смятам, че имаме така въпиваща нужда държавата да преосмисли въобще новото виждане за болничната помощ, държавата да разгледа местото на всички тези болници. Благодаря ви, доктор Петров. Сега, нека чуем ключовия глас също в целите тези процеси. От една страна договорния партньор на Каста по определене на цените клинични пътеки, от друга страна гласът на българския лекар, именно в лицето на доктор Маджаров, който да, чувайки всички тези информации, той познавайки и той добре ги познава, бидейки също лекар, но... Благодаря, господин Шарков. На първо място, аз преди да кажа това, което беше поделено от всички до тук, именно кадровата криза, ми се иска да подчертая няколко неща от преждеговорящите. Господин Марков каза така: добрите неща започнаха да се случват в нашето здравеопазване, когато парите започнаха да следват пациента. Аз бих добавил, лошите се случиха, защото не можа да се гарантира, че наистина парите следват пациента. Така ли, господин Марков? Тоест, не е въпросът в това дали трябва да спасим някоя структура или не. Ние трябва да гарантираме на българските пациенти, че те ще получат добро здравеопазване там, където те са пожелали. И тогава ще гарантираме, че наистина добрите лекари, добрите медицински сестри и изобщо доброто здравеопазване ще процъфтява. В противен случай ще се върнем към един друг период, в който някой някъде решава, че трябва да има на дадена територия нещо и не се съобразява с пациентите. Тоест, само за да завърша с това, преди да премина към кадрите, подкрепям господин Марков в това, че парите трябва да следват пациента и ролята на всички нас и тези, които пишат правилата, е да осигурим това да се случва наистина, защото трябва да си признаем, че към настоящия момент в годините, които минаха, не винаги парите следват пациента по различни причини. Било то поради възможността някъде да има недобри практики, било то поради това, че се въведоха лимите и много други причини, но парите не следват пациента и това е проблема, с който ние се сблъскваме. Що се отнася до кадрите? Аз, разбира се, ще дам една по-глобална информация, която съм изнасял вече многократно, но би трябвало да на всяка следваща среща да се повтаря непрекъснато, защото ако това беше валено като данни преди 10 години, нямаше да стигнем до момент, в който отделните ръководители на лечебни заведения вече да се усещат като, както се казва, сварени в гореща вода. Онази дума за жабата, която стои, лекичко се сварява и сега вече като е водата 60 градуса, няма какви мерки да се вземат. Какво имам предвид? Имам предвид, че на дълги години непрекъснато на такива форуми излизаха специалисти и ни убеждаваха, че България не само, че има достатъчно лекари, ами те са дори и повече на глава от население от
сравнение с европейските държави. Никой не обръщаше внимание на възрастовата структура и перспективата в следващите 5, 10 или 15 години. Сега обаче, когато вече е късно, ние трябва да си кажем ясно и разбрано. България няма вече лекари. Няма, само на нас не се струва, че има. И то на някои големи болници, които са центрове, които те ли иначе виждат в своя състав доста млади хора. Абсолютно няма медицински сестри. Няма. В следващите две години няма да има никакви, защото медицинските сестри в своята масовост над 60-70% са около 60 годишна възраст. Що се отнася до лекарите? Към момента 31 356 човека, от които 63% са над 50 годишна възраст. Средната възраст е 53 годишна, но 63% са над 50 годишна възраст. Само след 10-15 години 54-60%, защото ще има, разбира се, естествено отмиране, 60% ще бъдат в пенсионна възраст. За какво качество говорим? Такъв лекар трябва да обучава около себе си и да ръководи млади. Тоест, те трябва да дават физическата активност, той трябва да дават опит. Ние практически в момента правим нещо, което трябваше да се случва в последните 5, 6, 10 години. Ако всяка година ние следвахме така, както преди малко Стоян каза, следвахме инфлацията и повишавахме цените така, както трябва, сега ще да се наложи да повишим с 10%. В момента българската здравеопазване, медицинските дейности в българското здравеопазване имат необходимост от повишаване от 100% на цените, за да покрием нещо от това, което практически сме загубили през годините. Благодаря ви, това исках да кажа. Благодаря, доктор Маджаров. Благодаря на вас, че така изслушахте внимателно първи панел. Сега в процеса на закриване обобщавам. Благодаря ви за участието. Така ще поканя адвокат Димитрова. Обобщението, нали, поне от ъгъла на това, което до момента чухме, анализ, дългосрочна стратегия, приемственост, стабилност и сигурност в сектора, за да има устойчиво в развитието на здравеопазването в България, а не всеки път да се говорят откъсъчни проблеми, които реално да не бъдат взети под внимание от страна на властимащите. Ще започнем този панел с нещо позитивно, защото това беше и целта на нашия дебат. Затова го и нарекахме шанс за трансформация. Ако в предишния панел идеята беше да чуем какви са проблемите, надявам се от участниците в този панел ще чуем поне част от решенията на тези проблеми какви са. И в подкрепа на това ще кажа, че за моя изненада, защото данните от анкетата буквално станаха известни преди два дни, част от отговорите наистина показват, че така да се каже, мозъкът, тръстът, който сме създали, може да намери верните решения. Разбира се, най-важното нещо в този момент е тези решения да бъдат стиковани между институциите, които са и нормотворчески и прилагат нормативната уредба, и лечебните заведения, които трябва на практика в тях да се осъществява болничната помощ. Така че тази взаимовръзка е много важна и аз искрено се надявам, че присъствието тук, както казах и по-рано, на представители на много от държавните структури, които отговарят за здравеопазване, ще ни помогне да дадем правилните послания. Давам думата на доктор Грибнев изнасяне на този акцент, който беше анонсиран и по-рано от Министерство на здравеопазването и напълно съвпада с визията на Българска болнична асоциация за постигане на устойчиво здравеопазване чрез повишаване на профилактиката и превенцията, визията на Министерство на здравеопазването. Доктор Грибнев. Уважаеми организатори на събитието, уважаеми колеги и гости, Министерство на здравеопазването в ролята си на основен фактор, който гарантира стабилността на болничната система, винаги се е стремяло да определя посоките.
предишният панел ние чухме повечето от проблемите. Аз се надях да чуем малко повече и за лечението на пациентите. Чухме основно проблемите, касащи финансирането. Защо профилактика? Профилактиката е тази, която осигурява навременното и адекватно засичане на заболяванията, впоследствие предприемането на ранни мерки и като крайен ефект, разбира се, подобряване продължителността на живота, качеството на живота, всички тези неща, които бяха изнесени от предишните панелисти като резултати в момента, където България се намира сега. Беше повдигнат въпроса и за национална здравна стратегия. Трябва да си отговорим на два въпроса. Защо до сега такава не е била приета, първо, и второ, кога ще приемем нова такава и ще постигнем ли консенсус за това? Министерството на здравеопазването разработва вече в първична фаза национална здравна стратегия, където именно заляга профилактиката. В този ред на мисли, при преговорите с Националната здравна каса, ние държахме да бъдат завишени стойностите на профилактиката като една точка. Втора точка – увеличаване обема на профилактичните мерки, касаещи не само извършване на профилактичен преглед, което ние считаме за недостатъчно, а също и включване на набор от изследвания, които да гарантират моментна снимка на състоянието на пациента, ранна детекция на заболяване, които могат да бъдат открити с параклиника, именно диабет, хронична бъбречна недостатъчност, състояние, касаещи промени в параклиниката, които да насочат все пак по някакъв начин лекуващите лекари, че има проблем, на който трябва да бъде обърнато внимание. Срещнахме, разбира се, дискусии в тази посока и с представители на Български лекарски съюз, и с представители на болничните лечебни заведения. Визията е следната. Трябва да повишим, ние бяхме заложили процент 80% профилактични прегледи, след коректни, надявам се, работни дискусии се установи, че това е един процент, който трудно може да бъде постигнат и в крайна сметка сме се спряли на цифрата поне 60% профилактични прегледи в измежду населението на България. В момент се разработват национални планове, които касаят отново превенцията и профилактиката на заболяването, а именно разработката на национален раков план, където има заложени скринингови програми. Разработката на програми за профилактика на хепатитни заболявания. А също така обмисляме и вакцинация, увеличена вакцинация за ротавирусни инфекции при децата и рак на шийката на матката, хюман папилома вирус вакцинация. Всички тези неща са представени и ще бъдат представени на обсъждане, така че вие също ще можете да се включите. Заложените финансови параметри, само искам да кажа, че средствата за здравеопазване в системата са увеличавали от 2014 година насам. И визията на Министерството на здравеопазването, че като цяло работните заплати в сектора са ниски и те трябва да бъдат увеличени. Затова се стигна в крайна сметка до тези дебати дали и как болниците ще се справят с това задание, но генерално посоката е такава и ние се надявам да намерим начин и да се спреме на разумни цени, които да удовлетворят българския лекар, българската медицинска сестра, българския санитар. Благодаря, доктор Грибнев. Това, което казахте и присъствието днес на Министерството на здравеопазването на този форум беше от изключителна важност, защото част от акцентите напълно съвпадат с тези, които ние като болници сме номинирали за важни, включително и факта, че 56% най-големия процент от анкетираните болнични директори са отговорили какво е необходимо за постигане на устойчиво здравеопазване, именно насочване на усилия към повече превенция и профилактика. Като референтност към интелектуалния потенциал в залата, ще започна с Стив Джобс, който е автор на крилатата фраза «Няма по-скъпо от болничното легло». Разбира се, той го казва като пациент с метастатичен карцином на панкреаса, но в крайна сметка един гениален визионер с две думи казва много неща в различни сфери. Идеята за извеждане на болнични дейности в извънболничния сектор е така широко подкрепен от настоящите политики в здравеопазването с консенсусни позиции и ние виждаме, че в настоящия национален рамков договор голяма част от средствата са насочени именно към извънболничната или така наречената доболнична помощ. В световната медицинска литература тези дейности
са известни под различна форма и организацията на това лечение, като outpatient, 23 hour surgery, day surgery, така че може да го срещнете под различни форми. Истината е, че това не е стара идея. От през 1900-та година са първите стъпки в тази насока, Джеймс Никол, но през 1976-та година в Европа и в Съединените американски щати настъпва бум, защото това е реална антикризисна мярка, която има за цел не само да оптимизира лечението на пациентите и да повиши качеството, но и да спаси скъпият болничен сектор. Виждате, че за по-малко от 5 години от 3,2 милиона на 8,7 милиона годишно стават извън болничните процедури в Съединените американски щати. Това е статуквото в Европа в Съединените американски щати и Канада. До 85% от процедурите, които ние традиционно извършваме в болничния сектор с диагностично-лечебен характер, са изведени в доболничния сектор. През 2015 година ние решихме, че трябва да направим едно бързо проучване и България да догонва европейските и световните стандарти и да видим дали нашите лекари и пациенти все пак имат готовност да приемат този преход от болнични инвазивни манипулации към извънболничния сектор. И виждате, че до 53% от българските хирурзи напълно изразяват готовност част от елективните оперативни намеси да бъдат изведени в outpatient процедури. Самите пациенти са настроени позитивно, защото една извънредна хоспитализация ги товари твърде много. И ако нещо може да се случи в кратки срокове, в рамките на 24 часа, това е предпочитано за тях. Разбира се, трябва да знаем, че не всяка процедура и не всеки пациент е подходящ да бъде изведен. Тоест, ние ако търсим успех в реализацията на тази идея, трябва да имаме тежки стандарти, които да се спазват, контрол и селекция на пациентите. Като говорим за подход при управление на реформите, давам думата на професор Красимир Иванов, за да ни даде гледната точка на университетските болници и това, което той като един от доайените в здравеопазването може да сподели с аудиторията. Първо да благодаря на организаторите и да кажа напук на всичко, което става и което напритеснява и кризите, които са покрай нас. Смятам, че има бъдеще, има надежда и можем да се справим с всички въпроси, които стоят пред нас. Кое ми дава тази увереност? Първо, тази година се характеризира с чуваемост, което доскоро нямаше. Чуваемост от институциите. Чуваемост от парламентарната здравна комисия, където винаги сме канени, от Министерството на здравеопазването. За първи път, безпрецедентно, надзора на здравната каса покани всички болнични асоциации да обсъдим въпросите на финансирането в здравеопазването. Българския лекарски съюз, който досега изпълняваше тази функция да се договаря с здравната каса. Какъв е проблема? Големите девиации, които настъпиха, той господин Марков засегна темата, замислена, че парите ще следват пациента, в момента ситуацията в България е, че пациентите и лекарите следват парите. Националният рамков договор като нормативен акт е изчерпал своето значение. Трябва да се върнем наистина към реално договаряне между възложител, този, който дава парите, и изпълнител на болнична помощ. Не може здравната каса да плаща на всички участници. Това е невъзможно. Това е абсурдно. Не може при различно качество изпълнителите да получават, само за това, че са изпълнители, да получават и ни същи пари. Това е невъзможно. Не може здравната каса да сключва договори с всички. Не е възможно. Не можем да си поставим високи критерии за качество на болнична помощ, за грижа за пациента, за това пациента да е в центъра, лекарите да са мотивирани, медицинските сестри и други специалисти да са мотивирани. Не може по този начин.
Парите все пак са ограничени. Държавата разполага с определен потенциал. Не може всички да вземат от тези средства. Това е първото нещо, което трябва да почне да се мисли стратегически. За това, което говорихме за стратегия, може би в тази насока, и това е предизвикателство към законодателя преди всичко, трябва да се промени нормативната база. Никъде в света няма икономическа система, при която купувача да определя цената на стоката и услугата. Няма такова нещо. В случая Националната здравноосигурителна каса при преговори с Лекарския съюз определя цена. Но това не е цена, това е стойност, може да е цифра, но цената се ражда там, където се предоставя стоката и услугата. Много сериозно трябва да се мисли за кадрите. И ние сме закъснели. Благодаря, професор Иванов. Той не е случайно. Доцент Тонев си запази думата за накрая, но преди това ще чуем още една гледна точка от още една голяма университетска болница. Давам думата на доктор Милева за нейния прочит на вариантите, които трябва да бъдат наш прицел към при реформите. Доктор Милева. Благодаря. Добър ден на всички. От началото на срещата си мисля колко често всеки един от нас е използвал факта, че един и същи иероглиф се използва за криза и за възможност. Когато това нещо се случи в своя собствен живот или в действителността, която те заобикаля, всички ние трябва да се зададем въпроса какво всъщност можем да използваме като нови възможности. Аз искам да започна от нещо, което тук се каза няколко пъти по различен начин, но то само по себе си е свързано с икономическата, финансовата рамка на здравната помощ в страната въобще, независимо дали тя е свързана с извънболничната или болничната помощ. Аз обаче искам да дам един различен прочит, защото едва ли някой от тук присъстващите може да отговори въпроса дали е било необходимо, така както каза колегата, който откри форума, 4% да е увеличението на бюджета, дали тези средни 25% в момента са реални, имайки предвид инфлацията, дали трябва да се разпределят тези пари между всички или между само лечебни заведения, които отговарят на тези критерии, ние няма да можем да отговорим, според мен, на нито един от тези въпроси, ако нямаме реално остойностяване на дейностите. 20 години и повече ние работим в пълна тъмнина относно това, кой, по какъв начин и с какви базови данни е определил цените, на които ние продаваме, а Националната здравна каса купува услугите. Аз ще използвам повода за това, че все пак част от темата е COVID и след COVID. Какво се случи с COVID пътеката? Тя беше припозната като една съществуваща пътека в националния рамков договор с едни алгоритми, почиващи на медицинското познание относно белодробно възпаление или пневмония, в момента в който целият свят нямаше идея пред какво е изправен. В тази пътека имаше алгоритъм, подчинен на медицинска логика, която нямаше нищо общо с COVID. И след като всъщност се разбра, че COVID е едно полиорганно заболяване, то изисква мултидисциплинарен подход. И тогава се оказа, и съжалявам, че трябва да го кажа, започна едно договаряне плюс 200 лева, плюс 300 лева или колко да стигнем. Това е първата точка, върху която искам да се спра. Втората. Тук се поде една много разумна теза в две посоки. Еднодневната хирургия, която колегите представиха като алтернатива,
поради много причини. Тя, разбира се, обаче е свързана с особени умения от страна на специалистите, които работят еднодневна хирургия. Тя е свързана с иновативните технологии в по-голямата си степен и с инфраструктура в съответните лечебни заведения, били те извън болнични или болнични. Според мен не е въпроса. Те могат да се плащат като извън болнични дейности съвсем регулярно, могат да се извършват като амбулаторни процедури в болнични лечебни заведения, каквато практика имаме. Така че това не е толкова съществено. Но във връзка с това, че времето за престой на пациентите в болниците трябва да се оптимизира и да се минимизира, следващата възможност, която имаме ние, съвсем разумно и съвсем задълбочено да преразгледаме така наречената минимална продължителност на престой в болниците. Не говоря поголовно, не говоря за тежките случаи. Но това са неща, които би трябвало да бъдат съобразени. Третият момент, който искам да се спра, който е свързан с... няма да говоря, абсолютно съм съгласна с това, че извън болничната и болничната помощ трябва да бъдат в пълен синхрон помежду си. Независимо дали са на един час разстояние, но те трябва концептуално да захранват нуждите на съответното население в съответния район, независимо дали той е малък или голям. Искам още две теми да поставя. Първата тема е за това, че всъщност ние видяхме години наред как по различни причини, за съжаление в повечето случаи финансови, ние заличихме от болничните структури поредица от специалисти като специалности. Всеки, който работи тази година и миналата с COVID пациенти, разбра какъв дефицит имаме от пулмолога, от епидемиолога, който трябваше да организира противоепидемичните мерки от входа на лечебното заведение до изхода, който да се грижи за безопасността на нашите хора, които се трудиха облечени в скафандри. Трябваше да осигури безопасността на пациентите. Вирусолози, ние сме едни от малкото щастливци, че имаме вирусолог в лицето на професор Аргирова. Инфекционисти, пулмолози и интензивисти. Благодарение на неправилно медиираната в населението информация, не спазването на добрите практики, не заставането на медиите на страната на правилното обяснение на нещата, ние до 5 години ще се изправиме пред тотална антибиотична криза. И разбира се, доцент Тонев пожела да има думата в този панел в края. Здравейте отново. Искам да благодаря за поканата, която отправихте към мен. Разбира се, и говорейки последен, от мен ще се очаква да дам и някой от отговорите за това какво се обсъжда и какво предстои, какви са възможните решения на поставените проблеми. Ще използвам думите на професор Иванов, които той отправи като апел към законодателна, изпълнителна власт и защо към хората, които могат да придвижат въпросите в някаква посока. Истината е, че промяната е необходима, дори и резултатите на последните парламентарни избори го показаха, но аз лично и в лично качество успях да се убедя последните 6 месеца как винаги искаме да променим нещо, което е в съседство от нас, но ако можем ние да останем в един така сравнително стабилен и устойчив порядък, което е разбираемо и логично. Така че една от най-важните и сериозни реформи, които трябва да претърпим като общество и като личности, е да осъзнаем, че дори в старите латински сентенции е казано, че промяна е необходима и да станем част от нея. Като, разбира се, не влагам абсолютно никакъв политически подтекст в това нещо. Изказаните предложения са много стойностни и трябва задължително да бъдат обсъдени в широк, публичен и прозрачен формат, като това е първата промяна, която беше забелязана от колегите, които говориха преди нас, че ние се опитваме да създадем един публичен и прозрачен формат, защото по този начин обществото ще може да даде реална оценка на това участниците в този дебат, какъв интерес преследва, дали обществен, дали личен,
и дали приетите решения така покриват максимален контингент от нашето население и от нашите пациенти. Промени се случват трудно. Използвам присъствието на доктор Маджаров, който е присъствал на някои наши разговори с сектор, който не е засегнат в днешния дебат, но системата на първична извънболнична помощ и дори посланието, което отправяме към тях, че искаме да им дадем повече пари за по-малко извършена дейност, което звучи така, нали, леко и като приказка. Дори това послание е трудно смилаемо и те искат да видят много разбит детайл, за да могат да се доверят, че нашата, така да се каже, протегната ръка е изцяло в техен интерес. Но да се върнем към болничната помощ. Един от проблемите, които ние виждаме, е, че досегашната система, и тук отново корелира с необходимостта от промяна дори в законодателната част, е, че пациента, освен неравнопоставеност по отношение на достъпа до услуги, което беше изнесено и като табличен и графичен модел на презентациите, които наблюдавахме, има неравнопоставеност и в достъпа до едно и също качество на услугите. И от тази гледна точка подкрепяме идеята да се мисли за диференциация в това кой прави услугата, с какъв ценз, с какъв опит и това да води към подобряване на неговото заплащане, съответно по този начин да се стимулира цялата система да покрива съвременните нива на качество. Разбира се, това може да се случва в университетски центрове, там където иновациите се апробират, след което се налагат в практиката, но това ще доведе до още свиване на предлагане на качеството на услугите, т.е. в следващия устойчив модел на болнична помощ стратегически трябва да е залегнато, след което разпростиране или разпространяване на тези услуги под формата на това специалисти да могат стимулирано да работят и в по-малки и специализирани центрове. Тъй като бяха посочени няколко конкретни проблеми, като недостига на медицински сестри, в нашата стратегия са залегнали някои мерки, каквото е самата мярка. Тя е апробирана в отделни лечебни заведения, използва се успешно, т.е. не говорим за нещо, което на нас не е хрумнало, а по-скоро се използваме нещо, което е използвано, а именно на медицинските сестри да бъде позволено да работят и да сключват трудови договори по време на тяхното обучение или това е, ако можем да го наречем по този начин, един вид дуалистичен или дуален метод на обучение, като по този начин още тази година или сега да дадем възможност нови сили да се влеят в нашата болнична помощ, тъй като каквато и мярка да предложим днес и тя да бъде възможно най-добрата мярка, ефекта от нея при сега заложената система на обучение ще дойде най-рано след 4 или 5 години. Всички участващи в този панел споменаха, че всъщност това е много твърде ценно време, в което да изчакваме някакъв позитивен ефект. Отново ще споделя, че сме отворени за всякакъв вид предложения, които дават възможност системата да бъде стабилизирана още днес, така че оставаме готови за дебат. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря, доцент Тонев. Всъщност това, което този дебат направи възможно, под шапката на Best Hospital с проекта на Българска болнична асоциация, беше именно да започнем тази публична дискусия. И тя е именно такава, защото в крайна сметка, няколко пъти се спомена днес, пациента е в центъра на системата и той трябва да участва и във вземането на решенията си. И въпреки че аз трябва да кажа, защото го споменахте, за нас политиката не е толкова важна, за нас са важни хората, тези, които са днес решаващите и надявам се в този формат, в който бяхме днес, всъщност правим първата стъпка в посоката на тази диалогичност, защото без съвместното обсъждане и взимане на най-добрите решения, ние не бихме могли никога да направим нещо добро за здравеопазването. Чуха се много критики, чуха се много въпроси, не е възможно днес да им отговорим. Важното е, че ги поставихме, акцентирахме ги по правилния начин и искрено се надявам, че това е първата стъпка за този по-голям дебат, за който всички трябва да се готвим. Аз считам, че това би могло по най-добрия начин да стане само тогава, когато всички болници, заедно с
институциите вървят ръка за ръка в това какво внимателно да променим така, че да бъде по-добре за пациента. Благодаря на всички участници, благодаря на нашите спонсори, благодаря на Investor Media Group за подкрепата, както и на Булмар, Филип Морис, България, Медицинска техника, Инженеринг.